Здравейте и добре дошли в моят канал. Днешното видео е нещо много интересно и нещо много мое любимо, което не съм снимала от доста време, а именно Instagram последователите ми ще взимат решенията вместо мен. Какво значи това? Аз имам две такива видеа в канала си, като ще оставя линк тук, горе ще излязат или долу в описанието, може да ги видите, но накратко това е, че през Instagram аз ще ви питам различни въпроси, например с това ли да се облека или пък с това, това ли да си, това ли да хапна или това, и вие ще трябва да гласувате според вас кое е по-окей или кое искате да направя. Мисля, че ще бъде интересно, затова нека да започваме. Аз вече зад мен съм подготвила първият въпрос, който ще ви задам в Instagram, а именно с какво да бъда облечена през днешния ден. Затова сега ще направя една снимка, пускам я, изчаквам няколко минутки, в зависимост от това колко време имам, и действам спрямо процентите, за което имам повече. Първо, за удобство бих предпочела сините дънки с блузката с дълъг ръкав. Просто дънките са ми по-удобни, но за красота, по-красива визия, бих предпочела розовия панталон, защото той е много стилен и майто това готино коланче. Стои много красиво, просто ми е една идея по-тесен и когато отслабна още малко, би било супер да го нося, но ако кажете него, с него ще бъда цял ден. За 5 минути резултатите убедително, почти убедително, де, но са 56% за розовия панталон и 44% за дънките. Мисля, че няма да се обърна, защото почти винаги, когато започне нещо да води, то си остава. 20 минутки по-късно имаме резултатите и ще действаме, както беше в началото и както ви казах, почти не се променят, много рядко има обрат, така че 56% за розовия панталон с белия топ. Нека да го направим. Ето го и желанието на Instagram последователите ми. Признавам си, повече ми харесва как стои, защото панталона също описва много добре структурата на тялото. Сега след малко ще попитам с какви обувки да бъда, дали да бъда с бели маратонки или пък с сандали, защото вече е достатъчно топло и може да се ходи с отворена обувка. Между другото, може да напишете в коментарите дали харесвате косата ви повече по този начин небрежно къдрава или права. Ще сложа снимка права, ако ви е трудно да си припомните. Искам да видите, че отдолу съм под прикритие с розови чорапи джинс, които ги няма в уебсайта, защото са само за мен, защото се преди ги е имало. Но сега има в бяло и черно, така че ако искате може да си вземете от тях. Сандалките ги прибираме, може би за някой друг път. Сега отиваме на един семинар, като той ще бъде с един много готин гост от Гърция, така че нямаме търпение да видим всичко, което ще сподели. Той ще продължи около 2 до 3 часа, след което тръгваме и отиваме към мола, защото аз съм на маникюр там. Ногтите ми не са в много добро състояние. Даже имам един счупен от тази страна и един обелен, който изглежда ужасно. Вече сме на път към мола. Доста сме гладни. Не знам защо. Аз по принцип първото ми хранене понякога е в един, но може би защото станах по-рано. Ще хапнем, ще обядваме след маникюра, така че трябва да изтърпим още час и половина. От 11 минутки съм пуснала двете снимки, които харесах. Ето, тази е първата. Сега в момента е много модерно и миналата година беше да се прави подобен маникюр, френски с различни цветове. И това е втората идея. Написала съм като идея, като дизайн на ногтите, не като цялостен завършен маникюр, защото маникюрската може да няма точно тези цветове, които са от снимката. Това по-скоро като идея, а вече като цветове ще опитам да е близо до това. Аз в момента съм с подобен на този първия, който видяхте. Ето, само че са обърнати. За сега, за долния има 60%. За горния 40%. Аз имам още 5 минутки до маникюра, ще изчакам, но убедително води долния сега. Маникюрът ми приключи. Това е дизайнът, който вие избрахте. 63% водеше. Като, както ви казах, добре, че пуснах с коя идея харесвате, защото, е сега ви излиза на екрана снимката, маникюрската ми нямаше точно този нюанс на розово, пъпешово,
просто този нюанс точно го нямаше, но мисля, че стана дори по-готино по този начин. Не знам. Ради също каза, че му харесва. Изглежда много пролетно, сега за топлите дни. Аз много харесвам прасковен цвят. Това е между праскова и корал. По-скоро така се води. Сега седнахме да хапнем и очаквам гласовете за основно хапване. Пилешки шиш или телешки кефтенца. Телешките кефтенца са по-тежки и по-мазни. Съответно, даже не знам дали ще мога да ги хапна. Целите малко повече съм за пилешки шиш. За сега 60% за пилешки шиш и 40% за кефтетата. С Ради си поръчахме една и съща салатка. Мик с авокадо, доматки. Тя беше най-нискокалоричната салата, може би, в менюто. Ради си поръча ризото с пилешки шиш, който ще дойде след малко. Една обща супичка, която много харесваме от печени чушки, крем супа. Много ни харесва, може да пробвате, ако не сте. Добър избор. Много вкусно шишче. Аз в момента ще го изядох. Да. Караме го по-ниско калорично, че лятото идва. Здравейте от мен. Сега е време да направим нещо, което чакаме от доста дълго време. И това е да купим подарък, нов телефон на Ива. iPhone 13 Pro Max, защото се нуждае. Нов телефон вече е доста години с един и вече е много багясъл. 3 години, но все пак те са багясъл. Инфлуенсъка. Давай хубав телефон. Да, за нас е важно техниката, телефоните особено, да са добри. Много добри. Какви цвета е пусна? Така, пуснах в Инстаграм златен или зелен. По принцип, златното мисля, че е много-много по-хубаво и аз бих се радвала повече. Но все пак да видим. Тук като се сложи кейс не се вижда толкова цвета, все пак. Зелено, защото аз харесвам зелено. Да, и сега гледаш хората. Ако се падне зелен, значи е за мен. Ами, май на тебе ще го подари. Смеша. Аз ще съм с новия телефон. Между другото, тая едно супер много ни е доска, защото се разправяме с тях от няколко месеца. Тук що бяхме там. Тук що бяхме също, не се разправяме. Обаче, както винаги, никой нищо не може да направи по въпрос и всеки прехвърля вината на другия. Работата е там, че ние имаме фирмен договор с А1, защото имаме някои сим-карти на фирмата и по принцип ползваме едни от най-големите отстъпки, които са възможни в А1. Това беше комуникирано с нас при сключването на договора. Но това, което се случи е, че когато отидохме си потърсим желания телефон и пуснахме заявка за него, са ни прехвърлили случайно към акаунт менеджер, който акаунт менеджер твърди, че не може да ни даде тази отстъпка. И това според мен, нали, се получи не случайно. И това са много такива мизерни номера и схеми, които направиха. Така че първо сега ще се разправим с тях. Няма да оставим така нещата. Ще пуснем жалба. Но ще купим телефон от друго място. Но ще купим телефон от друго място, защото не мога да ги чакаме тук още няколко месеца да. Чакаме ги от януари началото до сега края на май. За един телефон ги чакаме, толкова много време. Да. И ни писна и си казахме, че просто няма да се разправим с тези умници. И така. Ето го злато. Много е красив. И е такъв огромен. Аз бях с 10 макс и като цяло... Това е... Да, той е много голям и ако мина са на по-малък, ще ми е странно. Ти си с по-малките телефони, аз с по-голем. Да. Оле! Ето го! Златен iPhone 13 Pro Max. Също и хората гласуваха за златен. Колко? Над 70%? Над 70%, както по принцип очаквах и на мен златния от 13. Аз се надявай да гласува за зеления, за да го взема аз. На теб ще ти вземем зелен. Не, аз не харесвам между другото толкова голям телефон. Предпочитам този, който е по-малкия, т.е. просто Pro версията. Ма и от него има зелен. Да, просто казвам, че за големината. Да. Така ли, че не бих ти го взел? Да. Това им преди. Много съм щастлива, защото най-накрая ще можем да си вършим работата още по-професионално и за вас ще бъде много по-добре да виждате сторита, снимки, рилове с по-добро качество. И когато особено се занимаваш с това, според мен е много, много важно. И дори този iPhone има толкова добра камера, че той взима функцията на една нормална камера, която е просто обикновена влог камерка. Примерно моето канонче, рано се обезсмисля неговото ползване с
такъв тип телефон. Исках да споделя защо ние използваме iPhone, като естествено може да се усетите, че това въобще не е реклама, просто... За съжаление. iPhone са създали такъв продукт, че е толкова добър, че ти само правиш реклама. Това е иронията, че хората, които са с iPhone, никой не им плаща и те все пак са промоутери се едно на марката. Защото просто всичко е много добре направено, работата става много бързо, освен че камерата е много добра, всичко останало, а то всъщност как сказа, операционната система... Ами тя е доста по-различна от тази на Android. Да, и то, има и предвид, че и това, че сме свикнали на тази операционна система и че... Да, и че представлява удобство при работата с Mac, защото има добра синхронизация. Това със сигурност ни кара да смятаме, че това е най-доброто. Аз съм сигурен, че има хора, които не са на това мнение, защото те свикнали на нещо друго, което може би е по-евтино и пак има сходни характеристики, но да, знаете, винаги има две мнения. Да, но един прост пример, когато нямахме MacBook, имах HP лаптоп, буквално когато трябваше да си пратя една снимка, аз се чудих как да направя. Еми те затова от Apple са го измислили така, че като си вземеш iPhone, да трябва да си вземеш Mac, да трябва да си вземеш слушалки, да трябва да си вземеш iPad, да трябва да си вземеш после и не знам какво друго. Обаче всичко като си вземеш е много комфортно с всичко. Те и кола мисля, че правят в момента, така че и кола ще трябва да си вземем после. И платформа за филми. Да. А така, затварят кръга хората. А само да покажа кейса, който взехме сега. На пеперутки с златисти елементи. Сладък е, нали? Отива си телефона. Сега просто искахме временно да вземем някакъв кейс. Не взехме протектор, затова сега много ще го пазим. Ще вземем от Бургас, тъй като след 2 дни отиваме там. И аз знам едно местенце, което много добре слагат протектори. Не искахме тук да рискуваме просто да ни лепнат един протектор. И беше скъпо. Защото да, вече няма тези... Аз това ви казвам на човека. Едно време имахте едни просто обикновени протектори, сега само стъклени по 80 лева. Газарка, взима си три бона телефона, един протектор за 80 лева, няма пари сложи. Дама и кейс 50 лева. Само да кажа, не е само това, като вземеш телефон, вече не ги продават с адаптери. Трябва да си купиш и адаптер към това. Това е положението. Да. Преди малко ви попитах коя протеинова бисквитка да хапна за десерт. На Jim Beam тази с двоен шоколад или тази, която е с боровинка и бял шоколад. И двете ги обожавам, така че нямаше голямо значение за мен, но много ми се хапваше нещо сладичко. Вие избрахте убедително тази с двоен шоколад. Не се и очудвам, повечето хора като цяло харесват сладки неща и които са с двоен шоколад много повече ги привличат. Аз също съм една от тях. Но определено тази бисквитка ми идва малко по-тежка. Сега я хапвам. След мъничко ще ви попитам за облекло, за фитнеса, за тренировката, която имаме. И там ще ви попитам още нещо, което след малко ще видите. Обличам света екипче за тренировка, за което гласувахте с не толкова голяма разлика, но трябва да тръгваме за тренировка 53% за това екипче. Let's go! Put my money where my mouth is, I'ma get it now, kid. Heard around town, this sound is astounding. Feel my heart pounding, bass is surrounding. Think I finally found it, so I'm gonna mount it. Like an ex-girlfriend, I'ma get it back. Make a couple racks as I make a couple tracks. Stay on the attack as I'm writing every rap. In a snapback, black talk is coke in this jack. Man, I feel good, dog, I feel good. Woke up a little richer, also with a little wood. If I could teach this shit, man, really wish I could. So listen up closely, I'll give you a push. I raise hell every time my lyrics pop off. I take shots at the haters with a sawed off. Girl, you better keep me up or I'll nod off. One shot, all I got, I will not stop. Току-що приключих със същинската част от тренировката и сега е време за кардио. Защото, както казах по-рано в видеото, лято наближава, давам си повече зор и вкарвам по-често кардио. Попитах ви дали да правя интензивно или монотонно кардио. И, както си знаех, за сега убедително води интензивното кардио, затова се пускам на спринтове, на интервали. Вече сме обратно вкъщи, направихме си захапване и докато хапваме, искаме да гледаме някой филм. И аз ви попитах дали да бъде The King Movie, който е от 2019, това е историческа драма. И другият филм е от 2022, преди няколко дни излязъл, беше трендинг в Netflix, Senior Year, но рейтинга му е 5,6, т.е. може би не е толкова интересен, а е комедия.
има 61% за The King. Ние вече го пуснахме. За сега бих казала, че е интересен. За финал ще, как се казва, направим телефона. Настроим. Ще настроим всичко, което е нужно за използване на телефона, защото утре ще мога да съм с него. Нямам търпение и дори днес, докато купувахме телефона, не можах толкова да се зарадвам, докато го правим, просто защото мислех сега, ох, ти от тая едно ме харесаха, те от тая едно ме ядосаха и така и така. И това си мислех днес, докато пътувахме в колата, как много неща ни отвличат фокуса и не е хубаво да се фокусирам върху негативните неща в живота, защото те са много. Просто се радваме за това, че в случая имаме благословение този телефон, че имаме възможността въобще да си вземем такъв хубав телефон. Затова съм много благодарна наистина и с Ради сме много щастливи, че той вече е тук. Казвам, че той вече е тук, защото и двамата ще го използваме, така че всичко е супер. Приключвам този влог до тук, това видео. Надявам се да ви е било интересно, нещо различно. На мен беше много интересно, докато го записвам. Както казах в началото, харесвам такъв тип видеа. Може да напишете в коментарите коя част беше най-интересна, дали искате такъв тип видеа за напред. Забравяйте да цъкнете палец нагоре и да се абонирате за канала ми, ако все още не сте, защото сме 99 000 абоната. Още много малко остават до 100 000 и нямам търпение, така че благодаря всеки един от вас, който се е абонирал и ще се абонира за канала ми. Може да последвате и в останалите социални мрежи, като Instagram, линкове ще има долу в описанието. Чао от мен! I'm one of a kind, there ain't no one like me. So hard to find, it's the real damn thing. Don't be wasting any time, I got somewhere to be. Always on the grind, yeah, you know me. Hold the crown, will be mine, you can call me king. A matter of time, for you all love me. Finally at my prime, right where I wanna be.